партията от ГЕРБ не може да отговори, което съм абсолютно сигурна. Какво мислите вие за идеологията на неолиберализма, ценностите на демокрацията, която в момента е сведена до минимум, да кажем театър, една постановка? Искам просто един отговор, на който съм сигурна, че вие можете да ми дадете много по-обширно. Благодаря. А Павлета, да се дава как? Да настане микрофония. Добър вечер на всички. Желая да успех като Коня Нова. Надявам се това, което аз искам да се случи при вашия избор. Но искам да ви кажа преди всичко, ви добре застегнахте, пазарната икономика. За мен пазарната икономика ми направи религиозна. Аз почнах да се кълна в Христос, който влязал в Йерусалим, и първата му работа била да рискони търговците от храма.